толкова посоки и толкова успешен? Първо, благодаря за богатото представяне, Краси. Мисля, че за да може да обединим толкова неща, на първо място, поне за мен, това, което е водещо, че в всичките си дейности аз виждам възможност да помогна на хората. Тоест, виждам възможност да въздействам и да бъда полезен. И винаги това да давам стойност и да съм полезен, не е дърпало към това да се развивам и да комбинирам нещата, които правя. Тоест, по принцип всичко, което чухме до момента, нали, със сигурност не съм го постигнал за 2 дена. И в живота ми така съм подреждал нещата, че именно необходимостта ми да се развивам и да помагам на другите хора са ми давали тези размисли, които са ми казвали какво още мога да дам, на къде още мога да се развия, за да мога да бъда полезен на другите около мен, колкото и клиширано да звучи. Нали, моята любов основно по принцип е свързана с спорта, но с годините, нали, аз забелязах, че освен с спорта, то всичко е навързано. Това е психология, начина на живот на хората, реално погледнато е много ключов. От тази гледна точка изключително голям интерес бяха финансите и финансовото бъдеще на хората, също включително и моето. И всяка една точка, която аз съм усетил, че мога да развия и да дам като стойност на хората, ме е мотивирало като цяло да комбинирам всичко, което правя. И въпреки цялата тази работа, аз по-скоро виждам едно цяло. Ако искаш да научиш повече как можеш да успяваш с екип, натисни линка долу.